Ние продължаваме с една друга тема от деня. 100 милиона лева за полицаите, които премиерът Борисов еднолично реши да отпусне на старта на българското европредседателство, за да не протестират, предизвикаха недоволството на работодателите. Самият министър-председател още на 11 януари каза, че очаква такива реакции. Нека си припомним неговия коментар преди броени дни. Ще кажат всички. В нереформирана система се продължават, както здравеопазването, да се наливат пари. Това ще бъде основният упрек към мен. Второто, което ще кажат, заради европредседателството се оплаши. Вие изобщо не ми пречите, че ще има протест. Нощи от Асоциацията на организациите на българските работодатели съобщиха, че със съжаление констатират поредното огъване на изпълнителната власт у нас пред натиска от страна на синдикатите. Според тях това решение е повече от смущаващо. Защо? Чуйте от Божидар Данев. След това останете и с рубриката Без целофан. Първо, ние имаме една крайно нереформирана система, неефективна система. Безмислено да ви давам сравнение с другите европейски страни, но тя категорично не работи ефективно. Ако се спомняте, преди няколко месеца ние публикувахме в сайта на Стопанска камера, но изследване стига вече. Няма движение напред, няма никакви желания за промени. Същевременно страна непрекъснато се увеличава натиска, и то натиск, който за мен е до някъде притиска правителството, особено в този деликатен момент, за увеличаване на заплащането на тези хора. В крайна краищата нашето виждане е, че винаги икономиката трябва да върви напред, т.е. когато произвеждаме повече, когато имаме по-малко разходи, тогава могат да се увеличават заплати. А ние, работодателите, плащаме допълнителна много сериозни суми за охрана на нашето имущество, на частния сектор, който охранява нашето имущество. Да не говорим, че в страната ни нямат спокойствие, нямат сигурност. Няма сигурност на собствеността, няма сигурност на хората, няма сигурност на заетите в икономиката. Така че ние не можем да приемем с спокойна ръка 100 милиона да се изведат от така неясно откъде се изведат от бюджета на страната ни, за да могат да бъдат удовлетворени, бих казал, исканията, които са дори небалансирани исканията на служителите в сигурността. Така че подобно начин на решение на проблемите на икономиката, чрез протести, ние не смятаме, че е нормално. Да, може да има протести, когато се седне предварително и се уточнят тези неща. Когато ние знаем какви са плановете, включително на правителството, за реформа в този сектор. Мисля, че не трябва да задълбочавам повече и да ви дам числа, колко е сектора на сигурността, колко души са взети в една Холандия, или в една Англия, или в една Австрия, и дори да ви говорим за една Румъния, където има 100% разкриваемост на поръчковите убийства, където има почти няма кражби по домовете, което създава сигурност, стабилитет и увереност на чуждите инвестиции да влезат в България. Защото срива на чуждите инвестиции до някъде свързани с сигурността. Така че ние не можем да станем на страна от този процес, непрекъснато да се наливат средства в нереформирани системи, които са средства на нас, на накоплатците. Това е, което бих могъл да ви кажа. И ние очакваме сме в кратки срокове да видим каква е стратегията за реформите на този целият сектор. Премиерът Бойко Борисов предвиди тази реакция от страна на бизнеса. Да. Въпреки това той предприе своите действия. Мислите ли, че въпреки недоволството ви, той ще промени решението си и ще намери компромисен вариант? Не, категорично той няма да промени решението си, тъй като той гледа в момента председателството на България да мине гладко, да не минава с подобни протести. Но това просто на него трябва да му даде възможност за размисъл, че така не може да продължава. Ако не бъде реформирана системата, включително стабилизацията в икономиката, която имаме стабилизацията в икономиката, е следствие основно на външни фактори. Не е следствие на добро управление от страна на изпълнителната ни власт. Основният
би казал, стабилизацията в икономиката е благодарение на външни фактори. Изтеглянето на европейската икономика напред, общо взето спада на цените на петрола в последните няколко години, добрата ситуация с туризма, която е пак външен фактор, да не говоря за проблемите с въоръжението и промишленост, която лети с експоненциално развитие напред, пак по външни фактори, и не на предпоследа финансовата инжекция, финансовия допинг, който имаме от европейските фондове. Така че тези неща, при тези, бих казал, изключително благоприятни, които са чудесни години за българската икономика, ако ние не яхнеме, бих казал, на подобно развитие, за да летиме напред с по-големи темпове, едва ли бихме могли да стигнем и така желаните неща, които са свързани с влизането в ЕРМ2, в Шенген и така нататък. Последният ми въпрос към вас. Дали тези действия последни на кабинета и желанието на КЕВР да увеличават цените на тока за бизнеса от април месец, както витае в общественото пространство, ще предизвикат у бизнеса и вълна на недоволство и протести? Току-що пуснахме прес-релиз, госпожице. Ние събрахме днеска в един формат 4+2, а с 4-те работодателски организации плюс 2-те синдикални организации. Ние готвиме протест. Разбира се, преди това ще направим един сериозен разговор. За голямо съжаление, този разговор ние искаме да го направим също с министър-председателя, защото се оказа, че разговорът с министър-председателя е безполезен. И ще отиваме, ще искаме да направим сериозни реформи в енергетиката. Не може в една страна, извинявайте, в която има свръхпроизводство на енергия, няма предлагане, в резултат на което цените се дигат с космически темпове. Това ще удуши българския бизнес за 6 месеца, което ще последва, ако следите внимателно нормативната уредба, със сериозно вдигане цените и за битовото потребление на енергията. Така че ние днеска току-що пуснахме прес-релиз от това събиране и ако нямаме чуваемост министър-председателя, защото виждаме, че той ако не реши, не стават нещата, т.е. ние ще излезем на общ протест заедно с синдикалните организации. Датата не сме определили, чакаме готовността на изпълнителната власт да се намеси и то да се намеси сериозно в един процес, който от 2 години се опитваме да го решиме, но упоритостта на определени кръгове в енергийния сектор не ни позволява да го решиме.